Към нашата пресконференция. Както знаете, днес ще обявим ръководните органи на коалиция от партии Десните. На свое редовно заседание Националния съвет на коалиция от партия Десните единодушно избра за свой политически председател и за представляващ коалицията доктор Илко Семерджиев. Давам думата на доктор Семерджиев да представи Националния съвет и структурата на коалицията. Добър ден! С няколко думи ще ви представя какво представляваме като структура, функции и организация. Искаме да дадем тази прозрачност, за да сме наясно как се вземат решенията в нашата коалиция и по какъв начин работим. На първо място сме структурирали Национален съвет. В Националния съвет са представени председателите на партиите учредителки и гражданската квота. Националният съвет излъчва измежду състава си политически председател. Той има 3 години мандат и може да повтори максимум 2 мандата. Решенията ни се вземат с кворум 2/3 и с консенсус. Ако има въпроси, по които не можем да постигнем консенсус, 3 пъти последователно поставяме въпроса и след 3-тия път вземаме решенията с 2/3 мнозинство. Може да се стори тромава тази процедура, но всъщност искам да кажа, и което е важно за отбелязване, че ние работим, както миналия път представихме, върху единна ценностна и идейна политическа платформа, така че много рядко се случва да имаме такива драстични разминавания, че да не можем да вземем решения в рамките още на едно заседание. Трябва да знаете също така, че партиите, които са съставни в коалицията, коректното наименование е коалиция от партии Десните. Тук правя едно малко отклонение. Абревиатурата ни е КПД. Смятаме, че имаме коефициент за полезно действие за България и ще го реализираме. Партиите запазват своите правомощия и самостоятелност в рамките на своите устави. Ние, за разлика от много други, които призовават за единение, смятаме, че десните си единодействат, а не се единяват. Единението е друг феномен от едни други времена. Ние държим на своята идентичност и тази идентичност е много ярка, знаете, особено вдясно, но същевременно сме толкова толерантни, разумни, че можем да взимаме заедно решение и наистина да си единодействаме. Освен Националния съвет, имаме и Национален коалиционен съвет, който се събира веднъж на 3 месеца. И това представлява разширените ръководства на партиите, които заседават по стратегическите въпроси на коалицията. Имаме и регионални коалиционни съвети, които повтарят структурата на Националния съвет, но там се включват и общинските съветници и кметовете, където имаме избрани от съответните съставни партии. Разбира се, имаме и Национален предизборен щаб. Днес ще представим неговия председател. Готвим се за изборите. Вчера се регистрирахме в ЦИК. И Националният предизборен щаб вече е факт, той започва да работи. 2 думи относно финансирането. За разлика от всички други партии и коалиции, ние нямаме субсидия от държавния бюджет. Това е причината да казваме, че ние действително сме коалиция, която идва за да даде на България, а не да вземе нещо. Защо го казваме това? Защото първо се самофинансираме. Правим го по законово регламентираните начини, чрез членски внос и чрез дарения. Второ, ако ние желаехме да се борим за субсидия, щяхме да се явим не като коалиция, а като всички заедно с регистрацията на една партия, което гарантира при всички случаи субсидия. Ние обаче не е това целта ни и не желаем да направим това. Напротив, ние искаме да свършим нещо полезно за страната си, така както сме го направили през периода 1997-2001 година. И това е причината да се борим не за субсидия, а за доверие. И то доверието не на други партии или политически лидери, а доверието на български избирател. За нас суверена е български избирател. Последното, което искам да кажа, с което ще дам думата отново на Дени, за да направи представянето на хората в Националния съвет, е за позиционирането ни в политическото пространство. Ние сме определено десни. Не правим центристки завои. Не ни вълнуват центрове и леви идеологии. Смятаме, че тези, които казват,
че няма ляво, няма дясно, всъщност са предимно леви хора, които, срамувайки се от лявата си идеология, искат да заличат границите с дясното. На следващото наше събиране, на следващата наша пресконференция ще представим подробна презентация защо смятаме така и ще аргументираме верността на това твърдение. В този смисъл ние имаме опоненти, и това са левите, разбира се, най-вече в лицето на БСП. Спорим с тях, ще се опитаме да ги въвлечем и в идеологически спор, за да покажем несъстоятелността на техните основни идеи и да покажем това, че левите, когато вземат власт, вместо да водят страната към демокрация и пазарна икономика, те я водят към партокрация и олигархия. Преходът на България го доказа. В този смисъл, като наши опоненти, ние ще бъдем наистина, ще влезем в челен сблъсък с тях, когато започнем да говорим по идеи, проекти и програми за управление. В същото време имаме конкуренти. Основните конкуренти са ни тези, които претендират да са десни, но не покриват този профил. Това са ГЕРБ и в известна степен Реформаторския блок. Тоест с тях ние се конкурираме за дясната ниша. Не напразно, аз съм го казвал и друг път, и с това ще приключа, ГЕРБ са автократична популистка партия, която няма правото въобще да се кичи с термина дясно. Реформаторския блок направи наистина центристски завой. С две думи само по отношение на нашето организиране, структуриране, а след малко и персонално представяне. Виждате, че на фона на други организации, политически организации, които повече от година се опитват да се структурират, ние това направихме за буквално 2 седмици. Обявихме се на преображение на 6 август, подписахме тогава коалиционно споразумение и направихме пресконференция тук, за да ви се представим. На 13 август избрахме представляващ коалицията пред Централната избирателна комисия. На 17 избрахме и политически председател на коалицията. На 18 вече се регистрирахме за избори. Така че виждате по какъв път, с какъв порядък и с каква скорост и какво единодушие ние работим заедно. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на доктор Семерджиев. Както разбрахте, коалиция от партии десните се ръководи от Национален съвет. В Националния съвет се включват, освен доктор Илко Семерджиев, Христо Панчугов, председател на Синьо единство, госпожа Мария Капон, председател на Единна народна партия и госпожа Жаклин Толева, председател на Български демократически форум. Заместващи членове в Националния съвет за гражданската квота са Деница Сачева и Юлиян Войнов. За Синьо единство Маргарита Бойчева и Драгомир Драгомиров. За Единната народна партия доцент Надя Миронова, която за съжаление по лични причини отсъства, и архитект Емил Мечикян, а за Български демократически форум заместващи представители в Националния съвет са архитект инженер Алеко Христов и Борислав Златков. Както разбрахте, коалицията ще сформира и свои регионални коалиционни съвети. Позволете ми да дам думата на Жаклин Толева, председател на Български демократически форум. Уважаеми дами и господа, както чухте още на първото ни представяне и днес от новоизбрания председател доктор Илко Семерджиев, нашата цел е да единодействаме, да покажем богатството на многообразието в единодействие. Това даде формалното основание да подпишем не само политическо споразумение, но и да участваме като коалиция в предстоящите избори. Вчера коалиция от партии десните подаде документите си в ЦИК. Те бяха приети без забележка. Ние събрахме подписите изискуеми и 2 пъти повече от изискуемите по закон за няколко дни, в които беше предоставен срока за регистрация. И вчера с абсолютно всички реквизити документите бяха приети. Очакваме всеки момент официалното обявяване на регистрацията. Предстои, разбира се, един период на формиране на регионалните предизборни щабове, на оформяне на изискуемите по закон листи с неща, с които ще ви занимаем и в последствие. Благодаря. Благодаря. Пропуснах само да ви кажа, че пълен комплект от биографиите на хората, с които стоят пред вас и които оглавяват коалиция от партии десните, се намира в вашите папки с материали. И разбира се, пропуснах да представя и една много важна
един много важен човек. Това е председателя на Националния предизборен щаб на коалиция Десните. Това е експерта по политически пиар Арман Бабикян. Сега позволете ми да дам думата на господин Христо Панчугов, председател на Синьо единство. Здравейте и от мен. Благодаря също, че днес сте тук. Искам да обърна внимание на един малко леко притеснителен от наша гледна точка факт, който стана известен от вчера. И това е вътрешното усещане на премиера господин Близнашки по отношение на избирателните списъци и мъртвите души в тях. Аз разбирам, че в последно време стана модерно България да се управлява на база на интуиция, а не толкова на реални факти и истинска идея за това какво трябва да се случи в тази страна. Но ми се струва, че точно срещу това протестирахме година и половина и всъщност това служебно правителство е резултат именно от желанието на българските граждани все пак да видят малко компетентност, когато става въпрос за управлението на страната. Оставям на страна факта, че вице-премиера също така смята, че има мъртви души, за разлика от господин Близнашки, но това, което аз бих искал да видя като свършена работа от това служебно правителство е ясен резултат, ясна оценка за това в крайна сметка какво е състоянието на избирателните списъци. Има работна група, която е сформирана, която по добра традиция от едно предишно управление всъщност, единственото, което прави е да наблюдава. Крайно време е с наблюдението на процесите в държавата, особено когато става въпрос за нейното управление, да се спре и да се започне да се върши реална работа. Понеже имат проблем с организацията по отношение на изборите, ние вече излязохме с една позиция и аз си позволя отново да напомня какво според нас трябва да се свърши, за да може да се гарантира всъщност честния и прозрачен изборен процес за първи път от последните няколко години. На първо място, това правителство трябва ясно да направи оценка на избирателните списъци в резултат на работата на работната група. Като по този начин направи невъзможно това да се гласува от името на хора, които отдавна не живеят по родните си места и отдавна всъщност не са в България. Те имат възможност да упражнят своя вод и това е гласувайки в чужбина. На второ място, за първи път е редно като че ли да бъдат образовани секционните и регионалните избирателни комисии. Огромно количество грешки в протоколите до този момент винаги са поставили под съмнение всъщност честността на изборния процес. Смятам, че има достатъчно време този път организация да бъде направена и особено с оглед на новия изборен кодекс, такова обучение да бъде проведено професионално, за да може да се гарантира поне честността на преброяването и на протоколите накрая. На трето място трябва да се предприемат всички действия за всички превантивни действия за това да организиран и контролиран вод този път да не може да се случи. Не в деня на изборите да констатираме арестувани десетки хора, които са схванати всъщност купувайки гласове, а преди това да бъде разбита схемата. Смятам, че ролята на Министерството на вътрешните работи в този процес е категорична и тя трябва да бъде засилена в рамките на оставащия един месец. И не на последно място, ако това правителство истински има желание да постави началото на промени в демократичните процеси в държавата и особено в изборния процес, е крайно време да напишат промените в изборния кодекс така, както те си ги представят и така, както ги поиска протестът. И така, както господин Близнашки лично се ангажира с тях, събирайки подписка за референдум. В момента, в който това бъде направено, аз си давам сметка, че това правителство няма правомощията да промени законите, но ако бъде свършена тази работа професионално и експертно, вместо за пореден път да бъде загубена в безсмисления разговор от хиляди неправителствени организации, всяка от които има свои виждания за изборния процес, можем да започнем да се движим на някъде в тази държава. И това ще е теста за истинското желание на правителството да осъществи исканията на българските граждани и да свърши по смислен начин своята работа. Всичко останало е прах в очите и всичко останало е една мимикрия, която има за цел просто да сдаде властта на 5 октомври. Благодаря ви. Давам думата на госпожа Мария Капон, председател на Единна народна партия. Благодаря. Благодаря първо на колегите ми и най-вече на доктор Семерджиев за това, че
пое тази отговорност, защото ние смятаме, че това е отговорност да си политически председател на коалиция Десните. И тъй като няма да подминете нашето КПД в нито един момент, аз искам да кажа още няколко думи по една изключително ключова и важна тема от днешния ден, която доказва лицемерието, на което сме свидетели между служебния кабинет, предходния кабинет и по-предходния на Бойко Борисов. В рамките на изминалите дни министърът на икономиката и енергетиката Васил Щонов даде изключително разнопосочни и противоречиви указания и действия направи, като веднъж каза, че проектът Южен поток е от изключителен приоритет, даде пълната подкрепа към него, като безрисков го нарече, след което възложи на БЕХ да спрат с проекта. Случая изключително много ми напомня, особено с увеличението на капитала, за което днес се събудихме с едно дълго обяснително прессъобщение от същия министър, за това как в кабинета на Бойко Борисов, под диктовката на Дянков и лично на Борисов, Красимир Първанов, ако си спомняте, подписа едно споразумение за Белене и натовари държавата с 300 милиона. Той си отиде, може би никой не знае къде е, но държавата се задължи с тези пари. Въпреки личните указания на министъра. Днес питаме кой разпореди плащането на дела, защото забележете, в нито едно прессъобщение, в нито едно изказване на министъра не се казва, че сумата 50% от 382 милиона лева, което е увеличението за българския дял в предпроектната компания Южен поток България, е платен. Ние от коалиция Десните питаме преведен ли е българския дял за увеличението на капитала на общото дружество с Газпром в Българската банка за развитие. И чакаме този отговор да го получим. Тези пари били ли са замразени и кога са преведени? Защото тези пари са преведени по наша информация, надявам се в следващите дни, ако нямаме ясен отговор да ви я докажа, по времето на служебния кабинет. По същия начин в предходния служебен кабинет бяха правени разплащания по проекта Белене, въпреки че никой не носеше отговорност за това. Затова ние искаме ясно да кажем, че няма да толерираме никакво лицемерие в предаване на документи в прокуратурата и в плащане на парите по банков път. Няма как някой да пуска писма като принципал и да не носи отговорност за действията, които са направени. Така че очакваме от министъра на икономиката и енергетиката да каже ясно какво се случва. Всякакви пиар акции, в които дълго и обстойно се заобикаля същността на темата, а същността на темата е потока на парите, и това са парите на българските граждани. Аз знам, че ще направя едно, може би некоректно сравнение, и тук моля за извинение доктор Семерджиев, защото ще направя едно сравнение с здравеопазването, но прощавайте, с почти малко по-голяма сума се водеше дълго дебата, трябва ли да бъде актуализиран бюджета на здравната каса. Ставаше въпрос за около 225 милиона лева. Слушахме целия плач на президента Плевнелиев, на Бойко Борисов в комбинация с бившия премиер Орешарски, как трябва да се направи актуализацията на бюджета, какво трябва да се случи, как липсват пари в държавата, и в същото време, освен пиар акции, пращане на документи в прокуратурата, писма до принципал, пак от принципала до БЕХ, става ясно, че 191 милиона са преведени, не само е регистриран капитала. Затова ние искаме този отговор. По делата ще ги познаем. И очакваме този отговор да го получим ние от Десните. Благодаря ви. Благодаря и аз. Имате думата за въпроси. Заповядайте. Румяна Василева, Хоризонт. На какво разчитате да влезете в парламента ли? Какъв резултат очаквате? Не ви ли е малко времето, за да се наложите в публичното пространство? Разчитаме на вас много. В крайна сметка ние можем да говорим каквото и да било, колкото и да било, но вие сте тези, които пренасяте информацията до хората в България.
Това е първото. Второто е, че вярваме, че българският избирател вече достатъчно пъти се е опарвал и че може да направи преценка от 90-та година до сега, кой е помогнал на тази страна и кой не, за да направи един разумен избор. Ние не виждаме алтернатива в политическото пространство между партии като БСП, ГЕРБ и присъдружните им, да кажем, патерици. В този смисъл мисля, че оставаме като последна алтернатива, като последна надежда, защото страна, която се нуждае от реформи, трябва да избере хора, които са правили реформи, не които се етикетират, че искат да правят реформи, защото всеки може да иска всичко, а хора, които са доказали, че наистина правят реформи, защото в една страна като България, която е в активен преход все още, няма как това да не се случва и ако не се случва, както беше до сега, от 2001 година до сега, виждате, че страната потъва все повече и повече. Ние не сме минималисти, защото питате колко процента очакваме. Ние като алтернатива се заявяваме за управляващо мнозинство. Искаме такова управляващо мнозинство, за да направим няколко основни ключови реформи в страната. И аз днес ще ви кажа кои са трите основни ключови реформи. Първата, която засяга всеки един българин, дори още докато не е роден, това е здравната реформа. Те се нуждаят от продължаване. Всяка една година над 500 милиона лева от средствата на Националната здравноосигурителна каса отиват не по предназначение, не за здравни грижи и за здравни услуги на българските граждани. Така че това е една жизненно важна сфера, в която се губят много пари, които биха могли да бъдат рационализирани. Втората много голяма сфера, в която ние смятаме, че трябва да се направят бързи реформи, това е в областта на държавната администрация. В крайна сметка държавата получава от данъкоплатците финансиране, за да им доставя публични услуги. В момента знаете, че държавата по-скоро паразитира върху гърба на данъкоплатците. Публичните услуги са в кошмарно ниво, да не говорим за електронните услуги. И третата изключително важна област е областта на образованието. Искам да ви кажа, и с това завършвам този отговор, че ние днес за първи и за последен път ви занимаваме с нашата организационна структура и със себе си. От следващия път ние ще започнем да ви представяме не предизборна програма, да, такава ще представим, разбира се, на 5 септември, но преди 5 септември в тези три области, за които говорих, ние ще представим планове за реформи, защото смятаме, че това са ключови области с жизнено значение. Благодаря ви. Може би някой ще забележи, че икономиката няма. Ако нямаш образовани хора и ако нямаш здрави хора, което е човешкия капитал, ние смятаме, че таланта на българския народ трябва да бъде съхранен и за да има високи доходи и възраждане на българската икономика, то трябва да се обърне изключително внимание върху човешкия капитал. Затова икономическата програма се надявам с разширен и много голям екип, който ще ви представим също в рамките на следващия месец. Защото икономиката е изключително важна за доходите на хората и за качеството ни на живот. БГНС към госпожа Капон. Имам въпрос, свързан с изборите и с печатането на бюлетините във връзка и с ситуацията от миналата година и във връзка с доста спадналото доверие към БНБ. Дали е възможно някаква форма на граждански контрол върху печатането или някаква друга форма? Дали имате доверие въобще в БНБ в момента? Чух оплаквания в последните дни от страна на БНБ, че ЦИК оказвал едва ли не голям контрол. Със сигурност обществения контрол върху печата на бюлетините е важен. Но знаете ли, това правителство няма право на втори провал, защото това е втория служебен кабинет на Плевнелиев, който при първия път се провали. Категорично няма да приемем не спазването на закона и печатането на бюлетините другаде. Защото усещанията, които придобиваме поне
тук мога да говоря за себе си, от последната информация, която чух и от министъра на вътрешните работи, и от Централната избирателна комисия, и от премиера Близнашки, е това, че ако печатницата на БНБ не можело да се справи, можело да бъде прехвърлено някъде другаде ангажимент. Категорично трябва да бъде спазен закона. Нито ЦИК, нито служебния кабинет може да поправя закона. А що се отнася до общественото доверие, много се надявам, че в печатницата лично Иван Искров не е този, който пази бюлетините. Ще имаме огромно притеснение, ако се случи това. Аз вярвам, че в институцията БНБ, извън ръководството, работят много качествени и добри експерти и специалисти. Надявам се искрено да не сме свидетели на личната охрана на Иван Искров за бюлетините. Но това, пак казвам, е по Конституция ангажимент от една страна на служебния кабинет, който има една единствена и важна задача – провеждането на честни избори. И от друга страна на Централната избирателна комисия. Обществен борд е винаги добре, но като гледам през последната година колко обществени организации от тук и от там тръгнаха в за и против, да ви кажа, мисля, че по-важно е да се спази закона и да има доверие на база спазването на закона. Ако някой от колегите ми знае повече. Проблема само излишно се прехвърля към бюлетините всъщност. Проблема е какво се случва в секционните избирателни комисии, какво се случва с протоколите и с бюлетините след като те бъдат подадени. И всъщност тук има огромна възможност и за наблюдатели, и за застъпници, и за контрол от страна на органите, които отговарят за тази задача. И ако това правителство не успее да организира работата по такъв начин, че да не остане съмнение за това, в смисъл да не наблюдаваме депутати, които носят чували с бюлетини този път, това ще гарантира честността на изборите. Колко бюлетини и как те бъдат отпечатани е важен въпрос, съгласен съм, но той не е основния. И според мен другия голям проблем е купуването на целите секции. Много отдавна има вече една група, да кажа, не знам какво да кажа, организирана престъпна група, която се занимава не с купуване на гласове само, а купуване на секционните избирателни комисии. Сигнали са минавали многократно при последните избори и при местните избори съответно. И промяната на резултатите в последната минута показваше и именно такова влияние. Защото особено в определени райони се оказва, че едни и същи хора дават хората, които стават участници в секционните комисии и стават членове на секционните комисии. Затова големия рецидив, купуване на цялостна секционна комисия, която се оказва и много по-евтин процес, трябва да бъде изключително в обекта също на министъра на вътрешните работи. Благодаря. Други въпроси? Заповядайте. Екатерина Панова, БТА. Имате ли яснота вече за листите на коалицията и на какъв принцип ще се разпределят местата? Да, свършили сме 1/4 от работата, може би даже 1/3. В смисъл такъв, че най-напред сме позиционирали по избирателните райони онези политически сили, съставни сили от коалицията, които имат най-силно влияние там. Така че структурно сме разпределили цялата страна като избирателни райони. Тепърва предстои да уточним персоните, които ще поведат листите и самия състав на листите, тъй като този процес при нас ще протече по малко по-различен начин, отколкото рутинно протича в другите партии. За нас няма толкова голямо значение дали водачът и членовете на листите са категорични партийци. Ние се опитваме, и то с консенсус, да постигнем избор на хора, които са с високи качества. Разбира се, това концентрираме предимно в сектора на гражданската квота. Колкото, що се касае до трите партии, те изграждат отдавна своите структури, отдавна обучават своите кадри. Там имаме абсолютно яснота, кои от хората по места са способни да
да направят най-доброто представяне и да бъдат най-много полезни като бъдещи народни представители. Вероятно процесът ще приключи до не повече от една седмица и ще имаме готовност да дадем информация по-подробна и по този въпрос. Най-важното, което трябва да спомена тук обаче е следното. Моля ви да забележите, че гражданската квота в рамките на коалицията от 3 партии е абсолютно равнопоставена. Тя не е нито подценена, нито надценена. Никой не отстъпва суверенитет, нито пък я подценява по някакъв начин, който показва, че в нашата коалиция не присъства така наречения партиен егоизъм, който виждаме, че се разгръща много мащабно в други коалиции, няма да споменавам имена. Ми позволите ли само да кажа, че в рамките на всяка партия има процедура по устав за номиниране на кандидати и утвърждаване на кандидатите. Абсолютно базисно, честно и почтенно водим разговора съвместно за това не на човека да търсим място, а за водач и за листата така да бъде направена, че да има най-голямото доверие. И няма никакво значение за нас, поне като председател на Единна народна партия го казвам, но го видях и при колегите ми, дали всички водачи ще бъдат от тези, които са номинирани от една или от друга от партиите. Ако те са най-добрите, ние искаме да работим с най-добрите. Дали те ще бъдат само от гражданската квота, също няма никакво значение. Въпросът е да представим най-качествените и тези, които могат да покажат КПД-то, от което има нужда коалиция Десните, за да създаде доверието при избирателите. Освен това искам само да добавя, че на основание на законоустановения срок до 30 август към нашата коалиция могат да бъдат присъединени и други субекти. Ние водим разговори с различни субекти от политическия и от неполитическия сектор, особено от неправителствените организации, които контактуват с гражданската квота, и мога да ви уверя, че има много особен интерес към подпомагане на политиките, които биха били формулирани от коалиция Десните. Така че ние сме декларирали, че оставаме отворени за такъв тип разговори, присъединяване на други субекти. Имахте още един въпрос? Уточним само, лидерите на трите партии ще участват ли в листите? Аз мога да кажа за себе си като председател на Единна народна партия, че в рамките на ЕНП съм номинирана от различни райони. Това, което за мен е важно, няма никакво значение дали ще бъда водач на листата или ще бутам една листа отзад, независимо къде тя се намира, така както решат колегите ми, че е най-добре, мога да остана спокойно и да работя в щаба през цялото време и да се занимавам с всички политики, които са на коалиция Десните. Ние сме тръгнали по дълъг път. И на този дълъг път нашето лично място е ангажимента, който сме поели през Националния съвет, през идеологическата платформа и пред въззванието към гражданите. Това казвам за себе си. Може би всеки един да каже тогава за себе си. Господин Панчугов? Аз смятам, че все пак това, което трябва да отличава нас като десни, е носенето на политическа отговорност. И в този смисъл аз също ще бъда там, където съм най-полезен и смятам, че най-нормалното място за всеки един политически лидер е всъщност това, да даде ясен знак за хората, които го подкрепят, че има желание да променя държавата. Госпожа Толева. Абсолютно точно казано и от колегите ни, но когато и аз самата съм поемала отговорността да председателствам политически субект с доста дълга история, все пак ние сме учредени още 90-та година, това за мен е била една изключителна отговорност преди всичко към България и след това към собствените ни политическа визия и членове. Така че категорично тази отговорност не можем да избягаме. Разбира се, убедена съм, вече съм и свидетел на това, че от всяка една от трите присъстващи партии тук има изключително много достойни, познати в обществото, личности с характер, с позиции, с компетентност и с почтенност, които могат да бъдат лансирани в листите ни.
Имате ли други въпроси, колеги? Може би две думи да кажа, като в това ново качество, в което анонсира Деница. Времето до изборите наистина е много късо, но времето за постигането на политическите цели, които е заявила коалицията, е достатъчно дълго, тъй като промяната, от която има нужда страната, е достатъчно голяма. Хубавото в случая, пък и за листите, за които попитахте, е, че в края на краищата критерия, както виждате, не е кой от квотата на коя партия е и кой е от гражданска квота и кой е член на партия въобще, а кой застава за даден вид политика и за даден вид ценности, които са декларирани от коалицията. Това се оказва критерия за представителство в отделните райони и в отделните многомандатни райони. Останалото се счита за дребнотемие. До толкова, доколкото ще се ангажирам с тази функция до 5 октомври, ви моля да не ме бъркате с Цветан Цветанов и Румен Петков в качеството ми на началник за шеф на изборния щаб. Тоест не ме схващайте като политическо лице. Политически лица са всички стоящи наляво от мен. По-скоро не схващайте като работен екип, който технологично ще се занимава с производството на изборния процес. Благодаря. Благодаря ви аз. Желая ви приятен ден. Благодарим.